Здравейте, бютита! Днес, като петък, ще ви представя един комплекс. Комплекс. Какъв комплекс? Това е едно упражнение, което е толкова забавно и е за фейслифт на цялото лице. Искам да ви кажа, че трябва да сте малко актьори, за да го направите и ще видите колко е ефективно. Ето го. Заставаме така. Представяме си, че тук е вързано конче и започваме да правим така. На едната страна. На другата страна, като лекичко фиксираме горе. И така, това с кончето се прави в продължение на 1 минута, всеки ден, в продължение минимум на 2 седмици. Ще видите, че ще се пристрастите. Много е забавно. Подобрява настроението, подобрява състоянието на лицето ви и помага на очите да не хлътват, защото отклоняваме максимално погледа към кончето. Така, изключително е. Фиксираме, повдига скулите. Тук овала се опъва, разглажда се едната назолабиална бръчка, след това другата назолабиална бръчка. Изключително е. Пробвайте, петък е ден за забавления. Бъдете красиви, обичам ви.